Хора, това е едно видео, в което само искам да ви кажа, че се завръщам. И ще имам 4 нови поредици и една загубена, която ще е Майнкрафт. Защото Майнкрафт без да иска изтрих и тук виждате 4 нови игри. Тази тук я забравете, все едно я няма. Тези игри отгоре, 4, на тях ще снимам вече. Също си продължава на Clash of Clans поредицата. Също имам Skype. Вече само ако заради днеска, защото той едва зарежда. И някои хора може да се видят сега в клип. Буквално единия ютубър, ама не искам да го спойлървам. Ой, някой ми е писал. What the heck? Жак Спейт. Добре, не знам кой е този. Не се сещам. Ще проверя. Тук някакви странни снимки. Уха, половина. Тук да е един... Şimdi konuşacağız. И хора, ще звънна на този пич да се чуем. Започна да звъни и затвори. Нищо. Пак ще звъни. Да отговори. What the hell? На снимка. Кога е? Не